Следобедното издание на Студио 3 днес очаквайте. Кои са светските личности и събития на седмицата и защо заслужиха нашето внимание? Вижте избора на Ивелина Кунчева за рубриката Звездомания. С колко и от кога ще вдигнат цените на застраховките гражданска отговорност? Обосновано ли е повишението, на какво се дължи и как посрещат новината шофьорите на живо от столицата? Кой е есеният плод с уникални качества? Какви са лечебните му свойства и как да укрепим имунната си система само с методи от природата веднага след 16? Коя е създателката на Special Olympics и как беше основано движението? За представянето на българските олимпийци на европейските летни игри само в Студио 3. Кой постави началото на Юмейхо в България? Повече за японската техника, за скритите способности на нашето тяло и за уменията на терапевта в рубриката Лица. Наживо в студиото, резултатът и горещите коментари минути след края на двубоя Локомотив Мездра Ботев Пловдив от турнира за Купата на България. Темите в предаването коментирайте и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всеки делник, точно в 3, по канал 3.